И коста хора, аз съм Детов и днес играем Dream League Soccer 2017. Направил съм няколко мача, виждате игра четвърта, направил съм няколко мача, колкото да разбера контролите какви са, понеже малко се променили, не малко, а много. И точно заради това искам да видя контролите какви са, схемите и да ги разбера общо взето. Така, почваме с игра срещу, чакайте, Килмар Нок. Така, няма да гледам състави. Принципно давам долу. Така, може тук в тази игра малко няма да говоря толкова много, понеже трябва да се разуча да измисля там някакви атаки. Опа! Тук сбърках и то много здраво. Така. Мислех да си изтегля FIFA 16, обаче понеже вече няма в Google Play, има FIFA Mobile, която е тъпа, или според мен е тъпа. И нали заради това. Простете, ако микрофонът ми по някое време не се чува хубаво, нали самият аз, ако не се чувам по някое време хубаво, това е защото затискам микрофонът с пръст. Уау! Добре, това беше яка главичка. Така. Добре, там виждам двама. Той иска да ме пусне напред, обаче няма да ме правя. Тук не можах да подам. Добре, то защо мръдна напред? Вместо да му изям. Така, центриране. Не можах. Така. Защо вратарят ми изби? Бой! О, вратарят как свали. Кефи ме анимацията на героите, в смисъл, нали, графиката става, нали, ако се загледате в теренът, там на него ще видите малки пикселчета. Ето тук вляво, чакай си, това ще го кажа. Някъде ето тук, сега на камерата оправено, иначе е на пиксели, ето. Би трябвало да виждате. Или само, или според, или на мен така ми се струва, не знам. Добре, подарох всички си от това, все едно, че едва докосна топката. Добре, свърши първото по време. Няма да правя никакви смени. Така, 1-0 за сега за моят тим, който е FDW, а именно футболен клуб Dead Wolves. Не можах да нацеля вратата. Добре. Така. Бързо. Добре, сам съм. Гол. Миши беше долу вляво, не видях точно. Нека сега да видим. О, на този съм направил мрежа. Или това май беше моят. Да, долу вляво. Добре, тук се получи прекрасно. Така. Добре. Така. Тук няма мога да мина. Добре, подарох му аванс. Центрирам. Удар. Право във вратаря. Кил. Те са съкратили кил. Ще убивате ли? Почпайте. Майко. Грешка на вратаря. И
моят няма да се възползва от нея. Нищо, че вкара 2 гола. Така. Това беше толкова близо. Мисля, че ще мога да направя втори матч. Не се надявам. Хващи. Добре. Не, тук се провалих. Мисля, че сега ще ми вкарат. Но това не е проблем, понеже резултатът е 2 на 0. Добре. 2 на 1. Не можах да направя резултат на 0. Но няма проблем. Сега ще им върнат този гол. Този излиза. Аз директно нападам. Опа. Града! Добре, този си върна гола, успя да вкара. Майко, какво беше тази града от моя страна? Добре, поне вкарах. Вау! Опа! Жълт картон. Директно. Никакво предупреждение. Хубавото в тази версия на играта е, че не взима пари, когато получиш картон. Добре, фул тайм 3 на 1. 7 минути и половина е видеото, което е хубаво, защото ще мога да правя поне по 2 видеа. О, аз тук съм на първо място. Бонус за 30 секунди, бонус ако гледам видео. Не. Така, плей. Тук мисля, че сега ще се сдуспи. Да, ако сме равни, тук май ще бъде с дуспи. Така. Добре. Мисля, че повечето от вас знаят как се правят финтове, като натиснете 2 пъти. Или като слайднете нагоре, надолу, наляво, надясно. Опа. Слайд, мисля, че повечето от вас знаят какво е. Слайд ето това. Което принципно, нали, не се обяснява точно така, обаче. Добре. Ей, гати главата! Влезе! Влезе във вратата. Тук си помислиш, че това е гол. Защо подавам? Съжалявам, ако някога викам, ако по някое време викам. Тук гол. 1 на 0 за Рут. Нали така имам съкратеното име, не видях в началото как се казва. Дай. Пускаме напред. Напред, бе! Дай! Вау, този не може да се спре топката. Добре, давай. Тук няма мога да мина. Ще центрирам.
Бой! Ван Алер. Добре, водят ме за сега първото по време. Тъч. Има 2 минути допълнително време. Боя тука. Дай. Майко! Миш сам трябваше да докосна. Добре, няма да мога. Простете, само да затворя вратата. Готово. Опа, тук грешен пас. Така. Опа. Тук може да изравне. Добре. Какво беше това? Какво беше това току-що? Ако можех да видя... този пък откъде се появи? Ако можех да видя кой беше, кой е това, направо ще го продам. Добре, давай. Добре. Изравнение в 68-та минута. Тя вече направиха 30 смени. Опа. И трябва да допуснат да ми вкарат гол. Съгласен съм да биеме Дуспи. Обаче не и да ми вкарат гол. Това просто ритнах, не знам. Шут. Добре, дайте и аз да направя една смяна. Защото гледам, че те са изморени. Централният халф е изморен доста. Така, ще направя 2 смени. Бусим. Да, това са смените. Така, продължавам. Този тък ме излага. Тази е хвана. Дай, би! 3-1. Няма да могат да ме обърнат. Опа. Okay. Добре. Те имат тъч, времето остава 2 минути и няма как. Аз може да вкарам още един гол, но те няма да могат. Добре, не може. Така, 3-1. Аз до тук ще приключим с този епизод, хора, понеже стана прекалено дълъг. Не мога да кача видео над 15 минути. Абонирайте се за моят канал. Благодаря, че ме гледахте. Дайте лайк на този клип и чао!